Здравейте! Браво! Апил тайм! И това е Матмет, който си скръшил врата. Защо си чупил врата? Защото фърна почник по теб. И защо? Защо леглата са обърнати? Защото сме хубави, приятни деца, които... Браво! Така. Ще го обърне това, бе. Е това тука. Защото не исках. Окей, нека излезем. Нека излезем. Да. Какъв то нацистски знак by Матмет? Не знам, навък е хубав ден. Тук като гледам описите са хубави. Какво си направил? Защо пише Матмет тук? Не знам, описите са хубави, наистина. Погледни, то прилича на тебе. Но дева то нацист. Ха-ха-ха, къци. Къци, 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 къци. Да, браво. Нареди врати върху него. Като е го направил, ти нормално го наредим така. Ето това е моята къща, правена от мен, правена на 5 минути. Ето и гадно нещо мазо, което е причан човек. Е той. Защото тук има бай. такова, бе. Ами тук що има чест? Тоест няма чест. Така ли? Да, така. А тук някакви Арандорове си наредил, сега ще си от дома си. Ха-ха, мерси, мерси. Не. Да, хубаво, че това видео няма да се лигаем, ще бъдем Да. честни Нали? хора, които няма да си чупим един на друг сградите, няма да викаме един по друг. Много ник тъп. Да бе, нареди по тавана Това е покрива. и по газа ми нареди, там също има място. Може би. Да, щупих глас, да сложа глас. Аз съм творение на... Да, добре, тук ще чупам... Те така. Изобщо не се лигаме. Между другото, ние сме в минигейм България. IP ще бъде в описанието, предполагам. Надявам се. Ще бъде ли? Откъде съм? Предполагам, че ще бъде, ако не бързи го сложиме. Да. Ако той, Да. ако той не си пие хапчета, няма го има. Да. Той 100% няма го има. Той поред колко е тъп. Да. Може би. Погледнато Да. този беззъб екземпляр. Ай, зъби, бе. Да ви напомня на някакъв пират или друго малцинство от България. Не бягай, Нещо. бе. Кофа. Кой е кофа, бе? Ти си кофа. Да бе, ще се сбъгна врата. Чакай да влезе тук и ще ти сложа. Това ще е война. Какво ще правиш? Какво може? Ще си играя с понита. Добре. Да, но то цялата ти къща е направена от шибани слабове, на които не можеш да слагаш колко си искаш върти. Впрочем, тук някакви подкови, не подкови, а такова падат. Може би. Хаштаг може би падат. AK и Майнкрафт. Окупираха ти къщата. Нападат те. Превзеха ти къщата, брат. Съжалявам. Аз какво да направя? Медал, че ти дам. Съжалявам. И твоето... Опа. Не е за подценяване. Стига и вътре почна да слагаш, бе. Насекъде. Паси тапа... Нара си. Ти каква е тази бригада, къде си я правил тук стена, бе? Да не мога вледа в къщата. Чакай, аз заспалма нека врата тук, така че да има.
Ама ти си слагал вътре в къщата, ама ми говориш. Аз! Я как е служи на место на крафтинг тейбъл? Никога! Ама абсолютно никога не бих направил такова нещо. Тук ще ми ли са половината къща, бе? Не знам. Ами мисля, че това е всичко от нас, е? Да, май достатъчно се лигавихме само за днес. Да, показвахме две хубави къщи, поне бяха хубави. Бяха хубави преди някой тапанар да почне да ги руши. Не е верно. Аз ще почна спама и за това, да. Мисля, че това е всичко от нас. Довиждане за сега и се видим в следващите ни епизоди. Да. Абонирайте се, харесайте ни. То не го харесвайте, че е грозен. Ще ви пратя негова снимка. И да, мисля, че това е всичко от нас. Довиждане. Довиждане!